Видео, нали? Първия олимпиец по Deep Unconsciousness, ето го, виждате го, човека. Той е. О! Oh, here. Е, Василий! Извикай му, дай му, дръпни му малко атеншъна на този пичове. Дръпни му. Кажи му нещо да попе за нас. Той не знае в кой момент е сега, обаче според мен това е шампиона за деня по Deep Unconsciousness, нали? На Васил, новата олимпиада. Това е в дълбоко безсъзнание. В дълбоко безсъзнание, да го преведа за българите, за умните българи, нали? Его, ето го пак. Ето го. Ето го човека. Deeper unconsciousness than I ever was. И продължава да пее скрипта. Да. И има някаква цел сега. Значи... Мой да няма цел. Бак. Не, не, трябва да дискутираме сега. Ако има цел, значи това не е unconsciousness. Обаче ако няма цел, нали... Явно има цел, защото вижда, че го снимам вече. Сега ще прави интервю. Ще разберем дали има цел. Да, дойде тук при нас, нали, прави, да, да, да. Доста добре, доста добре. Сега, ако ми иска пари, значи не е лут. Ето, прегръщаме се, very good, very good. Ама не ми иска пари. Следователно, кое място да му дадем в олимпиадата по unconsciousness, на? И аз ги виждам... Първо място. Аз ги виждам прости нещата, нали? Ако имаш някаква задна цел, някакъв мотив, да кажем, да речем парите да са този мотив, може да го разбереш, нали, простака, нали? Изпаднал без съзнание. Но, като няма цел, нали? Дали пък той не е нормалния, пък ни да сме лудите? Той е друг въпрос, хубав въпрос. Кай, ей! Я направи нещо там, бе, простак. Я направи ти малко, я изпъднете малко в unconsciousness. Сега си, тъкма си в камерата. Я направи някаква простотия, бе. Аз се тръгам. Ама я направи една истинска простотия, бе. Ей, той е простака, понякога много прост чак си отива от продукцията.